Въпросът ми е свързан с това как да се прави разграничение между егоизъм, его и това да се грижиш за себе си. И да влезеш в собствената същност, да разбереш кой си ти и да пазиш самия себе си, в същото време да правиш добро за света. Ами егоизма е една черта, която тя е човешка черта. И и това е когато човек не може да приема хората отстрани, а мисли само за себе си. Това е и егото. Ако ние не искаме в духовен план и аспект да се развиваме, ние не допускаме от никой да чуем нищо. А когато човек е в духовен план и когато е примахнал гордостта, примахнал е егото, тогава се случва следното, едно израстване в духовен план, много дълбоко. Или духовността отива към смирение. Защото пътя на смирението е много труден. Той е по-бавен процес, отколкото влизането в духовността и израстването. Смирението е вече едно завършване на духовния план, който има човек. Но всичко идва от това да пребориш самия себе си. А за да ги пребориш, винаги трябва да имаш една половинка до себе си. Или трябва да живееш с определен човек, за да може той да ти е коректив. Не можеш ти да си коректив и сам да се развиваш. Това е стара програма. Защото когато сте двама и човека до теб е коректив, той е твоя пламен-близнак, на земно ниво можеш да се съхраниш и знаеш как да постъпваш. Защото в духовен план ти се извисяваш, а на земното, нали сме на земята. Ние сме, крайна сметка, живи хора. Ние не сме извънземни и трябва да сме заземени. Хем на земята или живеем между два свята, да имаме баланса. А баланса е в това ние да отработим изцяло себе си. За мен да се развиваш в духовното означава да работиш изцяло със себе си постоянно, защото винаги има какво да отработваш. Егото и гордостта, те се отработват много трудно, защото има различни аспекти и в тези различни аспекти да го отработиш и наистина да го преодолееш. Да, ние имаме определено его, което надържи живи, но това за мен не е его, а това е волята. Много хора са ми казвали, не трябва да имаме его, за да сме живи. За да сме живи е да е важно да имаме дух, да имаме воля, да имаме вяра. Защото той да държи живи. В крайна сметка е важно да разпознаваме кое е в нас. Защото много хора има без дух. Има в момента умира духа. Ако сте забелязали, духа, това е, аз съм стигнал от тази сентенция и моето наблюдение, духа се намира в главата. Или това е Вселената. И когато ние знаем много добре, че Вселената, тя може да се самоунищожава, но да и се самовъзстановява. Така и мозъка. Или духа. Не е ли в сърцето? В сърцето е душата. Това е частицата на Бог. Това е душата. А в главата е връзката с духа. Това е духа. И за това казвам винаги, че когато човек, не дай си Боже, си отива от земния план, първо се тръгва духа и той вика душата, защото душата не е в нас. Ние имаме частица. Тя е основното на душата, тя е нашия спътник, тя обикаля, тя е около нас, тя наблюдава. Винаги, ако нещо паднем, къде да паднем, може да ни го предотврати, ако ни паднем, тя ще дойде, ще надигне. Така. Душата е нещо вълшебно, това е за мен аз съм го писал и в книгата си, че това е извънземно. Това е една сила, която ние не можем да я обясним. Това е творческа натура, начина по който ние се държим с душата си, тя ни отвръща.
Ако ние искаме да се развиваме и намерим пътя към нея, тя ще ни се отблагодари. Не, това е другият ми въпрос. Как да се свържем с душата си? Ето, това е много интересен въпрос, защото много хора искат да се свържат с душата си, но първо, това е един много труден процес. Ако не попаднеш на човек, който е вещ в духовността и който има определени умения да свързва, да пътува във времето, да разпознава душите, няма как да стане. Защото ако всеки вижда душата си и се свързва с нея, нали се сещате, че хората, света ще е друг. Живота ще е само любов, живота ще е едно изкуство. Не е ли това стремежа по принцип? По принцип това е стремежа, но докато се стигне до там, нали се сещате, че трябва да има еволюция или заличаване на нещо, което е било и да започне ново начало, защото то за мен няма край. Или започваш нова страница, а новата страница, за да я започнеш, винаги започва с болка, винаги започва с изчистване изцяло на нещото, което пречи, за да може да съществува.